Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Преди дни Bascom стартира поредица от срещи с технологичните училища с цел мултиплицирането им до поне 10 в цялата страна. Първата среща беше с ТУЕС. Това беше повода да поканим сега при нас Кирил Кангелова, изпълнителен директор на Асоциацията на завършилите ТУЕС, и Теодор Панайотов, председател на същата асоциация. Добро утро и добре дошли! Добре заварени. Здравейте. Какво се случи след тази среща, след като Bascom се срещнаха първо с вас? Ами, аз първо много се радвам, че с колегите от Bascom ние работим от много години. Всъщност, голяма част от компаниите, които влизат в Bascom, ние работим с тях от години. Те са спонсори както на HackToS, така и на всички други ивенти, които правим в училището. Взимат при тях деца да правят стажове, взимат дипломанти и така нататък. Така че съм много радостен, че това в крайна сметка го оформим в някаква... В някакъв документ ние имаме от петък меморандум за сътрудничество и партньорство с тях. Много съм радостен, че ние имахме разговор с ръководството на Bascom и с членовете на Bascom, който продължи близо 2 часа. Нямахме почти никакви различия в нашето виждане за това как може да скалира образователния модел на ТУЕС и как може да има повече подобни на него, да ги наречем, училища в България. Аз не помня и да сте имали различия в миналото с Bascom. Защо обаче е важен този меморандум? Този меморандум е важен, защото дава малко повече конкретика на иначе общи приказки, които може да си ги приказваме така по телевизията и по медиите. Например, едно от нещата, аз го имам пред мен разпечатане, едно от нещата, за които се говори вътре, осигуряване на възможност за изграждане специализирани рамкови учебни планове. Това да го преведа на прост език би означавало, вместо да имаме 280 часа история и 120 часа физика, би било да имаме 280 часа физика и 120 часа история в рамките на гимназиалния етап. Всъщност, тези рамкови учебни планове не са ли те изключително важни за мултиплицирането на ТОЕС и другите технологични училища? Също други много важни неща са допускането на трансформирането на съществуващи училища вече в така наречените интегрирани професионални гимназии, каквато е ТОЕС. ТОЕС е една от двете, забележете, две училища има такива в България в момента, които са интегрирани с университет. ТОЕС на практика университетско звено. Именно училище в Правец, което е също аналог на ТОЕС, създадено края на 80-те години. Да включим и Кирил Кангел в разговора. Какво е уникалното на модела ТОЕС? О, много неща са уникални. Като започнем от преподаването и информацията, която получават учениците от преподавателите от бизнеса и завършилите ТОЕСари, през овластяването на самите ученици, защото в нашето училище учениците имат много възможности да правят събития, да провеждат лекции, въобще да избират какви допълнителни извънкласни дейности да имат. През стажовете и подготовката за тях и да стигнем до самото дипломиране в ТОЕС, защото то е много важно. Нали? Това е края на тяхното образование, който край всъщност започва още от август месец. В 11-ти клас, след задължителните производствени практики, които са в бизнеса, както тези спомена в повечето фирми, които членуват така иначе в Bascom и подкрепят асоциацията на завършилите ТОЕС и ТОЕС. И в момента 12-ти клас на етап точно днес ще предават дипломните си проекти. Страхотно. Стискаме палци. Всичко е много различно в ТОЕС. Ако си представим, че пътя за мултиплицирането на ТОЕС и отварянето на училище в други градове се състои от 20 стъпки, сега къде сме в този път? Много ли сме в началото или? Зависи колко бързо искаме да ги вървим. Някъде са, да, в началото сме, за съжаление, в началото сме, може би сме на трета-пета стъпка. Обаче, едно от нещата, които аз забелязвам от разговорите си с бизнес, с, ако щеш, държава, по времето на всякакви различни правителства, на абсолютно на най-високо ниво, е, че в крайна сметка има едно разбиране, че такъв тип училища са важни, защото те произвеждат добавена стойност. И това е нещо, което до момента с голяма радост установявам, че е надпартийно, надпарламентарно и има тая приемственост. Така че аз смятам, че ако има една воля, то ти училища може да се случи доста бързо. Всъщност, защото на бизнеса му трябва 10 000 души на година, т.е. произвежда 100.
Плюс-минус малко, но един випуск е 5 клас. Ако има воля, казвате. Да. Нека да чуем едно мнение по темата на Георги Брашнаров, основател на Немечек България, който е в консултативния съвет на Баском. Какво казва той точно за мултиплицирането на технологичните училища? Вижте. Нека си не можем да съберем критична маса от хора, които разбират, че това е необходимо. Всеки казва да, да, добре, но накрая не се случва. Може би и ние сме имали нашата грешка, че го позиционираме като едва ли не нещо, което е единствено важно за IT сектора. То всъщност не е. Нали? Все повече казваме, че IT сектора няма проблем с кадрите. Цяла България има проблем, че IT сектора има проблем с кадрите. Защото всъщност ние не можем по начина, по който би трябвало да даваме услуги дори и на местната икономика. Дори местните предприятия, които са заинтересувани да инвестират в дигитализация, те не могат при тази огромна конкуренция да имат подготвени специалисти. И затова образованието, дали в собствените ми хора, дали в страната е номер едно нещо, което всяко едно правителство би трябвало да прегърне и да инвестира страшно много. Това променя облика на икономическите действия в една страна. Продължаваме разговора в студиото с Кирил Кангелов, изпълнителен директор на Асоциацията на завършилите ТОЕС, и Теодор Панайотов, председател на същата асоциация. Чухте Георги Брашнаров да казва: не може да съберем критична маса. Съгласни ли сте? В случая ще си позволя малко по-различно мнение. Мисля, че критичната маса се събира и в крайна сметка това осъзнаване се случва. Да, може би малко по-бавно в България, но то се случва бавно в цял свят. Обаче истината е, че ние в момента фризьорски салон да имаме, ако той не е в интернет, той не съществува. Тоест, всяка компания, независимо каква е, тя е технологична компания. Проблема на нарастването на кадрите наистина не е проблем на ТОЕС или на някакви нишови компании. Всички ние сме вътре. Това е една трансформация, която предстои за абсолютно всяка част от нашата икономика, всяка част от нашия живот. Всичко трябва да последва този постоянен апдейт, и затова аз много се радвам, че наистина бързо вървят нещата в момента. Постигаме някакви успехи, имаме смислени разговори. Това с Баском се случи буквално за седмици. Така че аз съм оптимист. Какво е нужно обаче наистина да се случи и да стигнем до края на пътя? Трябват ли някакви промени в нормативната уредба? Трябва ли държавата, институциите да направят нещо, за да подкрепят и ускорят този процес, тази ваша идея? Може би аз, да. Значи има един друг момент, освен специализираните учебни планове. Има един друг момент с една статистика, която е доста важна за ТОЕС и за модела на ТОЕС, ако ще го репликираме. В ТОЕС преподават в момента 80 преподаватели. От тях 56 са преподаватели от бизнеса. Това са хора, които не водят общообразователни предмети. Те водят много малко часове, водят, да кажем, 4 часа седмично. Но водят часове по много специализирани предмети. И това са хора от бизнеса, които не са педагози. Защото представете си как ще намерим учител, който да преподава архитектура на операционни системи в 11-ти клас на хлопета, които имат достъп до интернет и чат GPT и са на стаж в компании. И този човек ще бъде учител на учителска заплата и ще дойде да го преподава и ще бъде up-to-date. Нашите преподаватели, тия 56 преподаватели, част от тях са буквално деца, завършили миналата, по-миналата или преди 3-4-5 години училището. Аз имам снимка на учителския ни съвет от миналата година. Те са буквално, заедно с учениците не може да ги различите кой кой е. Те идват и дават наистина това, което е на гребена на вълната в училището. Но това е възможно само в ТОЕС в момента. Ако това може да бъде променено за повече училища, това би направило огромна разлика. Към Кирил Кангел ми е следващия въпрос. Откъде е интереса, има ли вече конкретен интерес от различни общини, градове, да откриете там следващото училище ТОЕС? Както Теди спомена, ние сме в началото на този път, заедно с Баском и с цялата индустрия. И съм абсолютно съгласна с предходния репортаж, който чухме, че промяната в образованието и мултиплицирането на този образователен модел не бива да е само с фокус IT-сфера. В началото сме. Според мен трябва да има воля и разбиране за това, че сме в 21 век и образованието трябва да мине на една идея по различно ниво. Така ще отговоря аз. Имате ли съпротива
господин Панайотов, за тази ваша идея, за тази ваша кауза, дори би го нарекал, за мултиплициране на тези технологични училища в България, в други градове и по-специално. Тоест, питам ви, защото Петър Статев, познавате го, председател на надзорния съвет на София Тех Парк, той направи публичен коментар преди няколко дена, написа, че Министерството на образованието и науката беше почти приело идеята да се създадат повече училища като ТОЕС под шапката на университетите, но профсъюза на учителите, многократно блокира идеята. Вижте, най-базовото човешко нещо е да ни е страх от неизвестното. От реформите. Да ги наречем реформи, новости и така нататък. Така че. Дайте да убедим учителите, че няма страшно. Как аз да го направим? Мисля, че няма да има проблем. Вървим в правилна посока с добри стъпки. Мисля, че ще можем да интегрираме опита на ТОЕС, на АСТОЕС в други училища. В крайна сметка, вижте, в Англия за последните 10 години са създадени над 50 училища, университетски училища. Те не се занимават само с IT-технологии, има по биотехнологии, има по разни други неща. Така че ние не откриваме тук топлата вода. Има начини да се използва модела на ТОЕС и в други училища в България. Убеден съм, че това ще се случи доста бързо, защото, пак ви казвам, това е нещо, върху което наистина всички могат да се обединят. Сега, дали профсъюза на учителите или не, ще го убедим сега или малко по-късно, това е въпрос на време, не е дали ще се случи. Изглеждате ми диалогични и двамата. Абсолютно. Сядайте по-често, срещайте се с тези профсъюзи, говорете им. Предполагам, че ако разберат, че от всички ще спечели, нали, образователната система и България като цяло, абсурд е да има хора против това. И не мисля така. И на финала кажете за предстоящия хакатон. Предстои деветото издание на HackToS. Единственият хакатон в България е организиран от ученици за ученици. Много се вълнуваме. 8 март е денят, в който започваме. Имаме 63 регистрирани отбора, 63 ментора, 31 IT компании подкрепят събитието. Много лектори, общо взето над 500 човека ще са въвлечени в това събитие, в този хакатон. Очакваме да имаме много интересни проекти, софтуерни, embedded проекти, разбира се, в сферата на компютърните мрежи. 14 ученика са част от доброволческия организационен екип, двама официални доброволци и още 15, които чакат днес да получат, че са избрани. Цялата общност се вълнува, всички сме в нетърпение да видим какво ще измислят тази година учениците. Само на финал искам да добавя едно изречение. Статистиката, с която аз съм най-горд от ТОЕС, е, че ТОЕС не произвежда емигранти. Да. 95% от завършилите ТОЕС последните 35 години, това не е някакъв overnight success, това е 35 години системна работа, 95% от завършилите отиваме, учим в чужбина, къде ли не, връщаме се и сме в България. Правим компании, това са хора, които, да кажем, са технически директори или лидери на екипи и програмисти в различни компании и са тук, създават стойност. Преди малко си говорихте за кризата. Просто. Пожелавам ви успех и дано наистина с диалогичност, дипломатичност и разум да успеете да убедите всички в успех, в положителните страни на вашата кауза, на вашата мисия. Благодаря ви. Кирил Кангелова, изпълнителен директор на Асоциацията на завършилите ТОЕС, и Теодор Панайотов, председател на същата асоциация.